うん。 Здравейте, вие гледате лице в лице. Първият ми гост днес е бившият финансов министр Муравей Радев. Здравейте, господин Радев. Здравейте. Ще започна с модерния напоследък въпрос. Да са ви канили случайно да участвате в служебното правителство? Мене. А вас да те трябва да знаят вече, че с политика много отдавна не се занимавам и два ли някой дори ще си помисли такава покана да ми отправи. И не ви е отправена? И да отправи все тая. Не. Не. А не ви ли се занимава с финанси, с економика? Не. С политика не, с финанси и економика да, но Министерството е политика. Така ли? Добре. Така. Сега, а да започнем с най-важния въпрос, според мен. А, независимо кой как го нарича, дали е политическа криза, дали е нормален ход, ние сме пред извънредни избори, ние имаме един кабинет в Оставка, а, който освен това го разхожат до прокуратурата непрекъснато а, и гледаме този сериал, министри се обясняват пред прокурори. Така да кажете, има ли връзка според вас и ще има ли пряка връзка между оставката на кабинета и евентуална економическа криза? Тази връзка е повече от явна. В цял свят, тогава, когато е на лице политическа криза, економиката страда. В България също. Преди време, когато гледахме бюджета, на... преди да влезе на първо четене още, е... имахме много добри отзиви, много специалисти и коментатори. Го приеха като един стабилен, разумен бюджет, който изпълним и дава сигурност на България. Още тогава казах, че най-големият риск пред него е, ако ние сами си създадем политическа криза. И тя дойде. Създадохме си и тя дойде от нищото. И сега последиците ще бъдат много неприятни за всички ни. За... Защо? Какви последици пък чак толкова? Ами, как да ви кажа, когато има политическа криза, тя си отрезява неминуемо на економиката. А криза като тази, която е изпъстрена с див популизъм, защото сме освен всичко друго, в едно време, което е изключително неподходящо за правене на, на бюджет и е опасно за финансовата и економическа стабилност на страната. Ето сега мина на първо четене този бюджет. Престои второ. Ама кой приема бюджета? Парламента. Да. Какъв е този парламент? Шарен, казвам... шарен, Не, той сега в момента, той беше шарен. Сега в момента е в насипно състояние. Този парламент няма управляващо мнозинство. Няма кой да защитава бюджета. Нали разбира? Няма съпротивителна сила, която да възпре популизма, който винаги се появява между двете четения. Аз да ви кажа, този парламент ми се струва като един дом, изоставен, дом от собствениците му, в който дом всеки може да влезе и да си вземе каквото си иска. Това е едното. Второто. Правителството е автора на този бюджет, който си отиде в оставка. Това правителство внася бюджет и трябва да го защитава. Ами как да го защитава усърдно, както трябва? след като някой друго правителство ще го изпълнява, а не това. И накрая да свършим с тази обстановка, предизборна, извънредна обстановка, с популизъм, който назад, като се върна във времето, не мога да си спомня по-разлюздан, по-див популизъм от този да е имало някога във времето, преди сегашната криза. Кое е най-популистското? Кое ами, възмути? Ами, вижте, сбора от тези няколко неща означава, че не само, че няма съпротивите, няма отговорност в парламента за тези решения, които ще вземат депутатите. Значи, те биха могли да прокарат всички тези идиотични, които чуваме. Милиарди на сам, милиарди на там, па пенсии, па заплати, па днеска чувам и синдикатите и те, па данъчната политика не е такава иначе. Значи, става една, една хавра невероятна в държавата на ниво бюджет. Не само бюджетът е заплашен, защото ще се създават сега плаващи мнозинства. На принципа аз на тебе, ти на мене и да си прокарват тези популистски искания. И много е вероятно този бюджет да излезе след второ четене, нищо общо да няма с неговия правоначален вид. Така да бъде пробита разходната му част, че да прилича на, на, на швейцарско сирене. Пита швейцарско сирене, което е много Вероятна хипотеза и може да се случи като нищо. А, защото това е едната страна бюджета. Ама, ама то не е само бюджета. Значи, Тук ако се намесат много фактори и този бюджет бъде променен съобразно това, което сега чуваме, а, ще се нарушат балансите на публичните финанси. Балансите тези разходи, многото разходи, за които говорят, увеличават дефицита. Той става свръх дефицит. Наказателна процедура от Европейския съюз. Само, че този свръх дефицит, той се финансира с дълг. Тази тенденция да се намалява следващата година дълга са около 2 милиарда в заложено в сегашния бюджет, в този му вид, ще се върне обратно на растеж на задълженията на България. Това е дълг дефицит, Финансира се държавен дълг. Всичко това нещо кара да се забавя економиката, защото няма разумен човек, който да, да инвестира в такава економика. Не говоря дори за външни инвеститори, нашите българските инвеститори. И те спряха да разкриват работни места. Това, което ни очаква е замръзване на економиката, спиране на економическия растеж, по-малко работни места, по-висока безработица и в крайна сметка по-низки доходи. Това ще се случи, защото няма ли инвестиции, някой ще каже, голяма работа, някакви инвестиции. Няма ли свежи пари в економиката, тя спира, замръзва, в най-добрия случай произвежда онова, което до сега е достигнала. Само, че държавите около нас не правят така. Те продължават да си инвестират и тогава тези свежи пари правят тяхната продукция по-ефтина и по-качествена. И тогава ние с вас ще си купим от тях при тези отворени пазари, а нашата продукция ще остане в склада. И това предприятие след време си отиде. Толкова е пряка връзката. Давам то пример, за да разберат хората, които ни слушат, колко сериозно може една политическа криза, какви последници може да има в крайна сметка а в една държава. Това ли е, което казвате? Защото ако да речем след изборите има някакви смислени мнозинства или успеят две или три партии да направят кабинет, възможно ли се стопира тази спирала на апокалипсиса, който вие чертаете? Която вие чертаете? То е възможно и преди това. Ако този бюджет сега, за който говорим, че на първо четене мина, между двете четения не бъде изтърбушен. Ако той остане в сегашния си вид или близко до него, той създава стабилно следващата година и това, което казвам, няма да се случи. Но аз много се съмнявам, че е, в този точно парламент ще надделее разума между тези народни представители, които, подчертавам, не носят отговорност за своите решения. Няма кой да Но носи. Ще Няма дивид... мнозинство. Но пък ще имат дивиденти при някакво популистко решение да, на изборите. Да, ама те цялата работа сега е насочена не толкова към едно или друго добро намерение. Защото повечето от тях дълги години са депутати. Те знаят, че това не може да се случи веднага, сега в момента. Но усилието е насочено към избирателя. Повече гласове заради някой друг глас повече ще съсипят България. Това ще се случи накрая. И дай Боже! Черен, черен сценарий чертаете. Не. При това положение можем да кажем, че оставката на Борисов беше не просто прибързана, а изобщо не нужна, така ли? Аз не я е одобрявам. Нямаше причина България да влезе в тази криза сега. Причината е измислена. И ние я не я споделям. Не я споделят. Добре, а вие сте били а, министър. Кажете сега, като гледате какво се случва в прокуратурата, а, и Борисов днес спомена, че вече няма да се намери човек, който да стане министр, а, смятате ли, че е толкова рисково така да кажем, работата на един министър, че той може за всеки свой подпис да бъде викан? Не, не е така точно. Но в общи линии живеем в много интересни времена. Толкова са интересни, че много бързо ти побелява косата. От интересни времена. А иначе тази публичност, тази демонстрация, не съм привърженик на подобни действия от когото и да било, още по-малко от една държавна институция, каквато е прокуратурата. Всяко едно такова нещо може да се намери начина по подходящ начин да стане, а не така публично и да, да си отива в uh, едни, <съкълзвър> една ескалация всъщност на взаимоотношенията между прокуратура. И едно правителство, което до сега е носило всичките отговорности за България и сега вече не иска да ги носи. Не се прави така просто. Добре, обаче, има а, а, вероятно сте чели или гледали интервюто на Сашо Диков с Светан Василев. Той говори пак някакви чудовищни неща, пак за някакви милиарди, които изчезват джобовете на определени хора. Трябва ли според вас прокуратурата пък да се сезира по това? Интервю, след като е тръгнала, вече толкова много да работи и толкова да е активна. Е, това е много забавно четиво и за, забавни взаимоотношения. Не съм гледал това, което ми питате за интервюто. Но сте но, чели, вероятно. Но мога да ви кажа, че. А, вижте, всеки може да говори каквото си иска. Всеки. Когато някой смята, че е обвинен несправедливо, че е прав, той трябва да докажеш своята правота и своята невинност. Къде? В съда. Отиваш там, изваждаш аргументи, доказателства, доказваш, че си невинен и казваш, кой е виновен, но с името си и там, на място, и го доказваш. Това разбирам. Това може да бъде коментирано. В противен случай, кой какво говори, кой какво казва поради ми други или трети интереси, не е сериозно и ми прилича много на махренската клюка на женския пазар, примерно казано. Добре, а смятате ли, че има нещо достоверно в това или по-скоро смятате, това си измишлят и ни защитна теза на Василев? Няма значение аз какво смятам. Не се прави така. Който иска да докаже себе си, има къде да го докаже. Така се прави. В белите държави, разбира се, така се прави. В другите не мога да кажа как е. Но големия проблем, като говорим за КТБ, е един основен, който хората не трябва да го забравят госпожо Ризова. В тази банка един огромен ресурс, 3-4 милиарда, беше изваден и през няколко редички от фирми се материализира в апетитни къщите на българската економика. Е, виждаме ги те, БТК, Техномаркет, Петрол и така, така, така. Къде е проблема? Проблема е, че парите на банката отидаха там, купиха тези неща, но Собствеността на купените неща не е на банката, а е на офшорни фирми, на отделни физически и юридически лица. И тогава, когато банката потъна, по тази вирига нямаше обезпечения, те бяха повечето фалшиви и недостатъчни, за да могат да обезпечат вземанията и банката потъна. Но не е виновно според мен само банковото ръководство или бившите и собственици. Държавните мъже също имат огромна вина. Те в купо масово глупяха тогава, когато тази банка се разплати и наместо да спасат банката, а да разградат пирамидата, защото те не направиха разлика между банка и пирамида. Тази банка, специално КТБ, има свойството на дволичие. Две лица. Тя има две лица. Едното е банка, другото е пирамида. Трябваше банката да се спаси. Аз и още няколко човека тогава давахме възможното решение с много малко пари, под един милиард пари, които можеха да я спасат тази банка и пари, които да се върнат последствия обратно в бюджета. Но ако бяха спасили банката, ще да разградат модела. Модела на пирамидата. Те ни го направиха, потъна банката, потъна и пирамидата и сега какво правят синдиците? Сега търсят бледи сенки, останали от пирамида така ти бе. И ще намерят 10-15%. Толкова казва, и върна. финансовия министър Горанов, е. е, добре, защо 10% нали, тези предприятия са живи, нали, тези заводи Ама са живи, не са, нали, са също... Ама те не са на банката, нали, това казаха Деви. Те са на Ловрее, Моврее или там някой друг, знам ли какъв офшорен собственик. И връзката между банката и този нов собственик е скъсана. Обезпеченията, които са били, когато кредитите са се давали, са фалшиви. Или ги е нямало изобщо. И сега не могат да се върнат. Освен Име това, това е двойно разграбване, което грешка... вие казвате. Един полно път разграбване от самите собственици на банката, и... след това разграбване от незнани не или от само, незнам не, какво не, преднамерено. От тези... Преднамерено. Преднамерено. И другата грешка на управляващите тогава е, че продължиха много агонията между. Датата, в която беше а, отнет лиценза и датата на несъстоятелност. Оставиха 6 месеца, в които една голяма част от вземанията на банката, чрез сесии, станаха така, че тя да не може да има претенции върху тях. И т.е. вземанията намаляха рязко при тези 6 месеца. Не се прави така никъде. 6 месеца агония. Добре, благодаря. Много, много, грешки, там много грешки. Много грешки, да. Явно не само там, като гледам нещата, как се вървят Интересни нас, времена, да кажа пак. Е интересни, интересни, но и тъжни, според и страху... мен. И, страху... усо... и страховити, защото страховити. това, което вие казахте, е много, много неоптимистичен сценарий. И използвам най-меката дума. Благодаря ви за този разговор. А преди тук да седнат Арман Бабикян и Любомир Талев, нека чуем какво каза премиерът в оставка Бойко Борисов, след като бе разпитан за прословутите турски вакцини на Москов. Винаги съм казвал, че трябва да се проверява, когато има съмнение в нещо. След като в публичното пространство се говори за тези вакцини толкова много, трябва да обясниме защо сме взели това решение. Предишният път беше за отряд 28, за за кило и 200 ядки. Но така или иначе и от това си извадихме пулка. Две години сандвичи, който си носи в самолета, яде, който не си носи, не яде. И ще дойде време, в което а, действително трудно се намират министри и премиери. Както разбрахте в студиото вече Сарман Бабикян и Любомир Талев, здравейте, добре дошли. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашия зрители. Така, сега Кажете ми, какво се случва, понеже по-политически би могъл да коментира господин Бабикян, вие ще коментирате институционално, юридически казусите, но какво се случва, господин Бабикян? Като не остана министр бивш, който да не е сповдигната обвинен и да не е разпитан. Сега се сещам още от Овчаров, Димитров, Добрев, от стари кабинети. Сега цялото правителство се разхожда. Видяхме го днес и Борисов трябва да отиде да говори за вакцините. Очаква и за миговете. Изобщо, какво е? какво е това оживление, което прокуратурата в момента прави? Ето, това е въпрос към прокуратурата. Те се опитват по някакъв начин да отговарят чрез а, говорителя на главна прокуратура. Но в интерес на истината, ние малко не знаем какво искаме. Когато не осъждат или пък не подвеждат някой от тези там горе, и се пеят песни от типа на за кокошка, няма прошка и така нататък. Нали? Народът казва, мите, у нези горе са недосегаеми. А, когато пък започнат да ги привикват, си казват, о, тук има нещо. А, което и двете половини на монетата, общо взето ни дават един и същ отговор, а то е, ник... няма доверие. Няма доверие. Да, няма доверие. Защото да изведнъж за един месец десетки министри. И при бездействие, за един и при действие, месец. няма доверие, както виждате. И... Затова и са тези подозрителни въпросчета, които си разменяме. Ние всъщност не знаем, когато една институция действа, дали действа преднамерено или не. И когато бездейства, дали това не е прикриване на действителността. И това недоверие се е пръснало по цялата верига. То може би, някой ще кажа, тръгва от политиците. Въпреки че аз никак не харесвам това, те политиците и ние хората. Между другото това го има като в езика ни вече е влязло. Но ако щете, минава и през прокуратурата, минава и през журналистите. Хората са убедени, че не винаги им се казва това, което е, а се изпълняват поръчки, защото те в медиите са на едико гости, защото понеже обаче по цялата верига е недоверието. От тези, които трябва да представляват суверене, да харчат парите му в рамките на това, което уж закона им е дал, до тези, които са дали поръчката. Включително през процеса на даване на поръчката. Дори спомните си колко пъти законността на самите избори е, под нас, е подлагана на съмнение. Да, да. Целият процес е опоручен от едно ужасно съмнение и аз не бих посочил един виновен за това състояние на нещата. О, не може Нито... да е само един, не може да е само един със сигурност. Господин Талев, сега а, Борисов, а, не знам дали вие вероятно сте прочели, ако не чухте сега, докато се настанявахте тук при мен, а той каза ми, то няма да се намери човек вече да стане министър, ако за всеки подпис, за всяко свое решение, което той е взел, тръгнат да го разпитват и да, му, и да, му, да, така, да го гонят, да го показват. А, Чисто юридически, кажете, а, е, има ли такъв риск? И редно ли е, примерно, за това, че има някакви ваксини, всеки министр, примерно, да ходи да се обяснява при условие, че той като член на кабинета е подписал? Ще, ще смеят ли от нататък министрите да, да подписват каквото и да било? Вижте, чисто юридически, една от главните функции на прокуратурата е да се бори с корупцията. Това мисля, че на всички е ясно и с всички, сме, с всички сме съгласни. За да. Престане да съществува или да започнем да така, лекуваме това състояние на, на липса на доверие, за което и господин Бабикян спомена. Това нещо, за което от години се говори като чувство за дефицит на справи от българското общество, не до сега ми не трябва да има, независимо от а, техния пост или длъжност. Естествено, много важно е тези обвинения да бъдат подкрепени с. А, солиден доказателствен материал и да могат да издържат да в съда. Защото... Ма до сега нито един министр, нито едно обвинение срещу министр не е издържал в съда. Всички те излизат по-чисти, отколкото са влезли. И всички след това развяват едни или че ти аз съм доказано най-честният човек, аз съм доказано не най-корумпираният човек. Затова се опитвам да намеря баланса между това, да бъде наистина потърсена реална отговорност или просто ето така правим, а, между другото не знам дали чухте христова нарече политическо позореще. Не мога да коментирам политическите въпроси. Да, да, да аз не тяхна... въпроси. Е, защо? Защо се оказва, че а, всяко обвинение, което е свързано с виш политик, пада в съда. Аз не мога като гражданин да си дам обяснение. Обяснението, което мога да ви дам като юрист е, че България е правова държава. Един от основните постулати на правовата държава, който е записан в Конституцията, е, че всеки не е невинен до доказане на противното. Така че ще се върна на това. Важно е когато има разследвания, те да се правят срещу хора, за които действително съществува достоверна информация, че се извършили престъпления, важно е да бъдат подкрепени с неупровержими доказателства. Добре, а вие кажете сега, ето на същия въпрос отговорете. Помните колко беше шумно това срещу Бисеров? Пране на пари, огромни швейцарски, македонски връзки. И какво? И той е доказано невиден. Всъщност, това не е ли така хвърляне на прах в очите на хората? И така изглежда. До момента, до който не се пробие тази система и до момента, до който се събере достатъчно солиден доказателствен материал, ако трябва да използвам чужда за мен терминология, но то е точно така. Защото ние непрекъснато говорим за съда. Едано докато се стигне до съда, има едни хора, които трябва да съберат годен материал. И те не се наричат съди. Има и едни други хора, които трябва да оформят грамотно обвинението. И те са вече в прокуратурата. Има и едни трети хора, които просто трябва да отсъдят. Ние непрекъснато се занимаваме с едни неща, които се намират най-горе. Занимаваме се с Висшия съдебен съвет. Не, че не са важни тези теми. Но за да бъде осъден някой... И не виждам защо Борисов се оплаква. Извинявайте, но 70% от кметовете в България са в точно в същата позиция. Това значи няма да могат да намерят министри и няма да посмят да си сложат подписа никъде. Ако ако всеки направите, ако всеки ако направите ще ходи а, така, да го на разпит. Ако направете едно проучване, за да видите колко кметове са станали гости на прокуратурата. И то не на миниатюрни градове и селца. Ще ви се изправи косата. Всички тези хора минават през прокуратурата. И то масово. И това а, в контекста на тези мажоритарни вопли в момента. Ще видите, че тези хора в края на всеки мандат отиват там. Добре, сега аз искам вас юридически да ви попита. Вие видяхте, появи се сега кой да назначава служебен кабинет. Може ли да се окажем с две служебни правителства? Кой трябва да разпусне парламента? Кой трябва да насрочи изборите от ваша гледна точка? Има ли някакъв нормален а, конституционен план, който трябва да се следва? И да не се чудим сега дали Плевни Лив ще назначи правителство, което Радев ще отмени, пък ще си сложи други хора и така. От ваша гледна точка как стоят нещата? Конституционният ред съществува, той е предвиден в Конституцията и включително вчера Конституционният съд с своя определение по Конституционно дело номер 17 от 2016, с което отклони искането на президента за дълкуване на Конституцията, заяви, че този Конституционният ред е ясен. В последните три месеца от мандата си президентът има право единствено да назначи служебно правителство. Тоест, плевне ли трябва да назначи служебно правителство? Ако, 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 ако... разбира се, не, не излязат успешни опитите при това да се състави правителство от политическите сили в рамките на настоящия да, парламент. Да, това го изключваме. Днес да. и Борисов е казал, че няма да участва и Корнелия Нинова е казала. Не знам кой друг може да участва. Независимо, че патриотите... Тоест, приемаме хипотезата, че никой не състави правителство. Ако никой не стави правителството, Конституционният съд е казал, че конституционният текст е ясен и той наистина е ясен действащия президент трябва да назначи служебно правителство. Добре, а може ли Радъв като дойде от гледна точка на юридически да каже това служебно правителство назначено от Плевнилиев, на мен не ми харесва, трябва да има нови хора. Има ли такава юридическа да го кажем опция? Теоретично, според мен е такъв вариант съществува, да. Тоест Радъв може да смени. Това е, говоря, да, моето лично мнение, тъй като Конституционният съд не се произнася в... с това определение, излича по този въпрос, но според мен да. И може да се озовем с две. Да, да сме отново оригинални, да имаме две служебни правителства, в случай, че Радев го поиска. Практика... Това е въпрос на воля негова, нали? На негово на желание. На практика е възможно, да. На практика е възможно. И Радев трябва да назначи датата на изборите. Точно така. Конституционен съд за това излично се е произнесъл, че този, който разпуска Народното събрание, той го и насрочва. Двете неща са, са взаимосвързани. И щом много избране президент е този, който има право да разпусне правителството, е, Народното събрание, извинявайте, то той, само той има правото да назначи избори за нов парламент. А по Конституция, как ви изглеждат изчисленията според политиците? Избори ще има края на марта или началото на април. Така ли е? <същ> аз ще отговоря като юрист, а след това господин Бабикян. Разбира се, ще аз за това, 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 това. За, за това ви задавам конкретни въпроси, чисто юридически. А иначе желанията, намеренията ще ги коментираме с господин Бабикян, да. Чисто юридически, както казахме, до изтичането на мандата на сегашния президент, ако не се е постигнал друг вид кабинет, ще имаме служебно правителство, назначено от президент. След това, 22 януари му изтича мандата, стъпва новоизбрани президент в длъжност. Той по конституция следва да назначи в двумесечен срок, не по-късно два месеца, казва конституцията. От друга страна, пък избирателният кодекс казва, че изборите за народни пред... представители са насрочени от президента на републиката не по-късно, че и седни пред изборния ден, така че има един двумесечен срок, в който може да той да изследва да назначи избори, така че теоретично най-ранната възможна дата действително е края на месец март. Тоест, Радев нищо не може да направи повече, да насрочи дата най-райно края на март. Не може по своя усмотрение да каже, и достатъчно вече сме в политическа криза или там в напрежение или в стрес. И аз казвам на 12 февруари да бъдат изборите. На 12 февруари няма как да се случи. Няма как юридически. Добре, ето разбрахте, че може да се озовем наистина с две служебни правителства. По Конституция това е допустимо, ако на Радев не му хареса правителството на Плевне ли Да, съвсем възможно е, но той, а... вижте, настоящия президент не може да насрочи избори. И то това е проблема. И всъщност този срок, който беше цитиран, засяга датата на изборите. И ако се спрем на варианта с 60 дни, въпрос е кога господин Радев ще насрочи тези избори след 60 дни. Защото той не е длъжен да го направи на 22 януари, доколкото разбирам. 22 на 22 януари, той просто полага клетва. А той президент. може, например, на 1 февруари да насрочи избори. Питам юридически възможно. Ако иска да, да отложи избори. Би, би могло да се стигне до такава, и до такава хипотеза. Най-ранния, затова казах, най-ранната дата, на която може да ги насрочи, е след стъпването си в длъжност. Съответно... Но, но нищо не го задължава, примерно, да го направи веднага. Може и след един месец да насрочи избори. И те да отидат, примерно, май месец. Примерно говоря. Много сложно, нали? Ня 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 някакви по-дълги по отсрочки, мисля, че не биха били възможни. Най-малкото от гледна точка на това, че по Конституция България е парламентарна република. Ако твърде дълго остане с президентско управление, това би е превърнало в Президентска република. Така че по-дълги по отсрочки не мисля, че са възможни, но естествено не е, не е дължен, както господин Вигиан каза, на първия ден отстъпването си да ги насрочи. Въобще много интересни хипотези възникнаха около тази оставка в този момент. До сега не сме имали така, такива времена. Но според вас предсрочните парламентарни избори полезни ли са за страната? Имаше ли напрежение, което трябваше да бъде отпушено? Или Борисов сгреши, както твърди Муравей Радов, че прибързано е подал оставка? Борисов не сгреши по отношение на собствената си персона и по отношение на собствената си партия, защото той отказваше а, повече да изглежда управляващ в тази ситуация. В това обществено пространство, в което е видимо, че има негативно отношение към него, той но предпочита... Но какво беше видно? Предпочита... Той, спечели всички... той спечели местните избори, картата беше посиняла, помните? Както сега... Да, както Откъде? сега не е посиняла, но... Финално изречение. Факт е, че... Това, което в момента се случи на тези президентски избори, на него му дават комфортна позиция, като, не като управляваща като опозиция. Той би се чувствал много по-добре, за да стартира към следващите избори и кампания, а не като носител на отговорността. Тоест за него стратегически да това е добре. Той иска да избягават от отговорността максимално бързо. Това, че за държавата това е лошо и е дестабилизация, мисля, че не интересува Борисов. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте ли лице в лице. До утре.